Мартеница. Продължаваме с празниците. В навечерието сме на 3 март, националният празник на България. И тази година хиляди българи ще се качат на шипка, за да преклонят глава пред героите на освобождението. Очакват се официални представители на държавата. Каква е организацията за празника, ще ни каже сега Георги Манев. Здравей! Здравейте! Намираме се навръх Свети Никола и под паметникът на свободата. А тук буквално броени часове остават, докато хиляди българи от цялата страна ще пристигнат тук, за да сведат глави в знак на преклонение пред освободителите. При нас е и директорът на Национален парк музей Шипка Бузлуджа, доктор Чавдар Ангелов. Доктор Ангелов, това е едно от култовите обичани места и особено почитане на 3 март. Какво знаем за организацията? Знаем, че пътят, водещ към паметника на свободата, ще бъде затворен още на 2-ри. 6 часа сутринта се отваря и оттам насетне какво се случва? Да, програмата е вече официално обявена. Домакините от община Казанлък се постараха да я разпространят достатъчно на време. Прохода се затваря за транзитно преминаване още на 2 март вечерта и в 6 сутринта на 3 под полицейски надзор, едновременно от южната и северната страна на Шипченския проход, започва пропускането на автомобилите. Това, към което всички имащи отношение към организацията призоваваме гражданите, които ще се насочат към паметника на свободата, е да спазват указанията и разпорежданията, които дават организаторите и органите на реда. Очаква се предвид сравнително доброто време за тази част от годината да има наистина голям интерес към събитието, след което в 11 часа започва официалната церемония. Тук ще бъде посрещнат държавния глава, председател на Българското народно събрание. Ще бъде отслужена, разбира се, традиционната в такива случаи панихида за загиналите, след което ще бъде проведен ритуалът по поднасяне на венци и цветя. След като приключи официалната церемония, което обикновено се случва около 12:30 часа, ние ще осигурим и вече свободен достъп за гражданите до паметника на свободата. Предвидели сме да работим с удължено работно време до 19 часа. Ако към 19 часа все още има струпване на хора, които желаят да разгледат постоянната ни експозиция, колегите ще останат на работа до 20 часа. Така че ще се постараем максимално много граждани, които биха проявили интерес към нашата постоянна експозиция и още желанието си да се изкачат на паметника на свободата, да могат да го направят. Разбира се, че ще има много охранители, т.е. много представители на полицията. Това е свързано с осигуряване и начина на придвижване към самия паметник на свободата. Какви са подходите? Единия път е към по стълбите и ще могат ли да преминат и по пътя към паметника на свободата? Докато не приключи официалната церемония, достъпа на гражданите до паметника на свободата ще се осъществява по пешеходния подход, т.е. по стъпалата, които отвеждат от превала на Шипченския проход към върха Свети Никола и към самия монумент. След като официалната церемония приключи, ще може да се използва и автомобилното трасе, което отвежда и извежда потока до и от паметника на свободата. Ще има пропускателен пункт на полицията. Отново правяме взори към паметника. Да, тази година зимата пощади, може би, този монумент. Очакваме и добрите новини, кога ще стартира ремонта. Можем ли да кажем, че цялата процедура, която се подготвя от 3 години назад, се движи по план? Да, работят вече комисиите, които оценяват постъпилите офертни предложения по двете обществени поръчки, които обявихме. И по двете обществени поръчки има кандидати и вероятно в първите дни на април ще можем да обявим дали ще имаме избрани изпълнители или не. Можем да кажем, че тази година очакваме да стартират ремонт. Да, надяваме се, че това ще се случи, но все пак трябва да спазим всички законови процедури, които сме длъжни да изпълним. С какво чувство, какво настроение трябва да се качи българинът на това свято за нашата държава, място на 3 март? Най-вече с чувство на уважение и признателност към паметта на всички загинали за българското освобождение, руски офицери, войници, български опълченци, въобще всеки, който по някакъв начин с лична жертва или с живота си е допринесъл за освобождението на България. И много се надяваме с малко повече смирение и търпение един към друг, защото в крайна сметка се събираме за празник, а ако един национален празник ни обединява, то защо тогава той трябва да бъде такъв. Така че аз лично се надявам на 3 март тази година да покажем сплотеност и единство, стоейки пред паметника на свободата, който олицетворява смисъла на българската държавност, суверенитет, свобода, независимост. Благодаря ви, доктор Чавдар Ангелов. Днес времето е така доста символично за Шипка. Прогнозите са, че може би ще бъде доста по-добро на самия национален празник, така че подгответе се с търпение, смирение и нека да отбележим празника подобаващо именно на тук, на това свято, за българите място.